И здравейте, Вики, вите, аз съм Волскот Летан, налетих на бара в Skype и това е кандидатура за сървъра Rumblecraft, Rumblecraft, не помня. Чакайте само да проверя. Чакай да проверя, де. Да, Rumblecraft се казва. Като започнем с тази къща, качването е с Ender Pearl. Чакайте. Така. Така бе. Така, качва се. И тук има една прекрасна клетка, която води. Ето е. Тук има един чест, но той няма да е само един. Ще бъде напълнен с неща. Да. Така, представете, че е дърво. Така малко прецаках, докато се опитах да снимам. И не можах. Така, това е къщата и отгоре има покрив, да, както на всеки къща. И отиваме, има една пътечка, която ни води към тук. Тук. И тук виждаме честно. Да, всичките няма нищо. След това ни отвеждат като към една градинка. Опа. Добре, айде. Нали, градинката няма да стъпвам, поне просто безсвиках. И това е, което исках да ти кажа. Дано да ме приемеш, но да те приемем, защото не съм играл почти никой е привет сервер. А пък и този ми е втори привет сервер. Да, може да приемем, дано да ме приеме, за да играя с хората. Ще видя и господин Сметана. И да, дано да ти хареса. Чао!